за битката между Белия адмирал и Белия генерал. Няма да намерите тази битка в учебниците по история. Случва се рядко, когато снежната армия завладее плажовете по Черноморието. Това страшно разгневява морето. То бързо събира всички стихии и цялата армада тръгва да отвоюва обратно териториите си. През целия ми живот белите плажове са се случвали само 2 пъти. Първият път беше по време на моето детство. Тази година имаме късмет. След като снегът падна, настана арктически студ, който спаси бялата покривка от разтопяване. Облекли сме се като за Северния полюс, но вятърът пак прониква през дебелите якита. С лекота превръща нулевите температури в минус 10 градуса или поне така го усещаме. Само на чайките не им пука. Носят се на аванта срещу вятъра и се озъртат за хапване. Не мога да карам дрона с ръкавици. На 5-та минута голите ми ръце са вкученени и едвам се оправям с копчетата на дистанционното. В залива цари суматоха. Бригантини, фрегати и клипери са се наредили на няколко реда. Екипажите са накацали по реите и разпъват платната. Северният вятър е издул бузите, свисти във вантите, издува стакселите. Морето е разбудило 2-метровите вълни с разпенени гребени. Белият адмирал нервно потропва по палубата. Битката е за тясната ивица пясък между вълните и снега на плажа. Нещо като ивицата Газа. Белият генерал не смята да помръдва от позициите си. Сковал е в бяла броня целия бряг. Няма да отстъпи и сантиметър. Първата редица се втурва в атака. След нея идва втората, третата и така до безкрай. Тътенът от битката ще се чува през цялата нощ. Ще продължи и на следващия ден, и на последващия. Като всяка безсмислена битка, и на тази краят е ясен. Ще духне южният вятър, ще разтопи снежната покривка и ще направи от нея пухкави облачета. А свирепата флота ще свие платната и като бели зайчета отново ще се втурне към брега. Море. За сега аз ще се завия с дебелото яке, ще си вържа пухкавия шал и ще отида да проверя докъде е стигнала битката в съседния залив.